Това е дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. Продължаваме разговора с моя гост, професор Нако Стефанов. Говорихме се за това как е Европейския съюз сам се докара енергийна криза, която, между другото, тръгна с едно подвеждане на самия Китай, който се подведе по зелената. Здравейте, вие го обясних това нещо. Да, Китай се подведе, но Китай бързо се... Така да се каже, се свести, нали, така бързо. Какво ни предлагат сега обаче отново от Европейския съюз, Европейската комисия? Чета им плановете, чета, че са ни върнали нашия план за възстановяване. Развитие с много забележки, но една от забележките е, тук трябва да внимаваме. Възстановяване и устойчивост, нали, това. Възстановяване и устойчивост, така. Да. Една от забележките е много важна. Те казват, че нашата цел, която сме си поставили, да затворим въглищните си централи в 2038 година, и сега забележете, хубаво е бюрократичен брюкселски език, не е достатъчно амбициозно. Как да разбираме това? Ами, значи, аз така го разбирам, че те искат ние по-рано да ги затворим. Ми, правилно го разбирате, нали, да. Но за да ги затворим ние по-рано, значи ние трябва да имаме някакви средства, за да можем с тези средства да построим нещо като заместващи мощности. А въпрос е друго, че така нареченият този план за възстановяване и устойчивост, там не са само, извинявам се, някакви такива фондове, които раздават пари. Там са кредити. Там една значителна част от тия средства са кредити, които ще трябва да се връщат. Кой ще ги връща и как ще ги връща? Добре, какво лечение ни предлагат? Още от същото. Още от същото, това е. Това е. Разбирате, фактически. Дори този шок, който сега и той ще продължи. Той ще се продължи. И той ли не ги отразява? Ами, както виждате, не ги отразява. Не ги отразява. Затова казвам, че нашите политици трябва да мислят с нашите глави, а не с техните глави. Това е много важно. И да отстояват българският национален интерес. А нашите интереси, повтарям, да, ние ще се откажем от това, това е ясно. Ние също, но това може да стане само след като ние имаме заместващи мощности, а даже и тогава. Даже тогава аз смятам, че нашите въглищни централи ние трябва да ги оставим като студен резерв. Ние не знаем какво ще настъпи и как ще настъпи. Има. Никой не може да каже. Има климатични изменения. Аз си представете, че дойдат едни зими, които тук се чудим и какво да правим. Има различни варианти. Има предлагане те да минат на газ, само че природния газ, разбира се, е по-скъп. По-скъп е. Има други варианти, но за тези други варианти аз ще имам оговорка с енергиен специалист. Ще говорим в едно от следващите предавания. Та е много интересна идея, какво може да стане с целия комплекс Марица Исток. Тоест, той да се запази, но и пак да се добиват въглища, но вече. Да, но това е. Нека специалист да го обясни. Да. Но ето аз ще ви кажа даже това нещо. Тук наши специалисти предлагат, това не е моя идея, наши специалисти предлагат, както да речеме, тук топлофикация. Да се купат, да речеме, има малки, продават малки реактори от ядрени подводници. Това е част от идеята. Да. Малки модулни реактори, те първа навлиза в тая технология. Които навлизат, да ще кажа, ето тук София, да кажем, Софийска община купува такъв модулен реактор. Нека да останем специалисти. Да, и двамата не сме специалисти, да не забиваме там. Аз просто кам какво да забием там обаче, където сте специалист. Гледайте сега колко интересно се получава. Напрежение около Украйна. Сега, кой е крив? Кой е прав? Няма да обсъждаме. Украина си гледа интереса, Русия си гледа интереса, но напрежение е много сериозно около Украина, нали така? Да. В същото време от Съединените щати, но и Европейския съюз и НАТО, нали, казват на Русия, внимавайте, защото вие сега, ако нахлуете в Украина, ще последват много тежки и сериозни санкции. Професор Стефанов, аз имам един такъв въпрос. Първият въпрос е всъщност, дали Путин ще се реши наистина на война, но вторият въпрос е, абе, европейците, като как по-точно я плашат Русия? Какво смятат всъщност? Какви санкции ще направят? Еми, санкции означава да спрати този газ, който сега едва... Сега има, да, от който те да се лишат. То това е... Нали, очевидно, че няма да посмеят да го направят, защото ще останат... Защото ще останат съвсем през зимата, деца казва. Ще останат съвсем тогава на гол. Ще трябва да мръзнат. Извинете, пак въпросът ми е същия. Що за идиоти управляват Европа? Как се докараха до това положение, в което извинете, но Путин просто както си иска, може да ги разиграва в момента. Вижте, аз смятам, че те трябва да се разберат, че тук трябва да има диалог. И в този диалог, да речем, ето виждате, той даже това иска. Значи Путин иска да му се дадат гаранции. Той тия гаранции ги иска от щати, защото той вижда, че Европейския съюз не е самостоятелен геополитически фактор. Това е истината. Това не е самостоятелен, не само геополитически, но въобще политически фактор. И политически фактор явно не е самостоятелен. Той и геоекономически се оказа, че не е самостоятелен фактор. Защото геоекономически значи да се защитаваш интересите. А вие виждате, те не сме да се защитат интересите с щатите. Достатъчно само това АОКУС да видим, нали? Което стана, където трябваше Франция и Италия
да продават подводници на Австралия, обаче отидеха. Това ще бъдат американците. Нали? Ето, и англичаните. И англичаните. И те не могат фактически защитят интереса. Е, срещнаха се там. Макар, кое ще това, спре обаче Путин, ако реши, че има повод, има причина, реши да нахуе в Украина, в Донбас, да кажем. Каже, бе, украинците правят провокации. Виж сега, мен ако ме питате, той няма нужда даже да нахуе в Украина. Ма това е друга тема. Кое ще го спре? Как ще го спре? Ма никой не може да го спре. И те даже Байден предупреди, че те няма да ходят дет сега да се бият за Украина. Байден предупреди. Ма ще ли да последват санкции? Какви санкции? Какви санкции ще направят? Те колко санкции вече има срещу Русия? Какви санкции? Все пак, разбирате, вече се получи така, че Русия все повече и повече се обръща на изток, към Азия. Там има своите добри партньори. Ако неща да се кажа, до сега все пак не бива да се забравя, че основният ти партньор беше Европейския съюз на Руската федерация. Основният партньор, търговски Европейски съюз. Mm-hmm, да. Но те ще издържат и тези санкции, дето се казва. Те са самодостатъчна страна, разбирате ли? Енергия си имат. Вие знаете, те са в момента най-големите производители, т.е. търговци на жито, т.е. те имат много жито. Да, изнасят жито, да, за разлика от времето на Съветския съюз, изнасят жито. Имат храна, имат енергия. Най-големите производители са Съединени щати, но се изнася много. Става дума като търговец. Да. Като търговец, те са в момента най-големият търговец. Да се върнем пак на въпроса. А най-големият производител е Китай, между другото. При това. А там е на голямо население. Той е и на пшеница, и на ориз, най-голям производител Китай. При това. Индия е на второ място по ориза. При това положение, същите тези, които се правят на много твърди, много, нали, вижте ни ние как се борим срещу лошия диктатор Путин и така нататък, не му ли оставиха на този лош, добър, няма значение, не му ли оставиха на Путин и на Русия всички козови в ръцете, в техните ръце? Ами то така се получи в крайна сметка. И гаранциите, които даваха на Украина... Те не са никакви гаранции. Те не са никакви гаранции. Но вижте сега. И от тази гледна точка все пак, според вас, Путин се опитва да се, Путин се опитва да се договори, разбира се, оказвайки и натиск, чрез тези войници, които е струпал. Няма как. Така да е. И чрез енергийното оръжие, и чрез войниците на границата, или все пак ще рискува да нахуе? Вижте сега, аз смятам, че той няма да рискува да нахуе, но той иска да постави червени линии. Кое дет се казва, ако вие пристъпите, вече ще има дет се казва сериозна реакция. Защото вие знаете, те бяха обещали на Горбачов, че няма да се, няма да, НАТО няма да върви на изток. НАТО дойде фактически до руските граници. Ако и Украина, ми извинявам се, колко дет се казва от границата ли, че, до Москва. Смятате ли, че официално ще посмеят публично да обещаят на Русия, че няма да продължи разширяването към Украина или ще се договорят под масата? Вижте, аз мисля, че те ще се договорят под масата, защото вече в щатите започнаха силни критики срещу Байден. Е, буквално да се казва, вчера четох една статия, че той, видите ли, така да се каже, тръгва по нали, да отстъпва, да прави компромиси на Путин. Така че аз мисля, че те се договорят под масата, защото все пак не става дума само за самия Байден, става дума за управляващите кръгове в щатите, които са достатъчно обаче умни да знаят колко им е силата и колко им е слабостта и че могат да направят компромис. Те са го правили друг път, по много други неща са правили компромис. Винаги американци са показвали, че те умеят да правят компромиси. Ако погледнете, даже и какво беше Афганистан, това беше един компромис. Те сметнаха, че какво? Много скъпо им струва целият този Афганистан. 1,5 трилиона са похарчили, а резултат няма. Ами хубаво тогава, напускаме го, оставаме даже там оръжията, да му мислят тези, които ще се срещнат с тези оръжия в ръцете на талибаните. Другият въпрос е, че начинът по който напуснаха беше просто катастрофално позорен. Но това е друга тема, да. Това се забравя, вижте сега. Защото иначе нямаш как да оставят оръжията. Защото на практика те там оставяха, дето се казва, една спяща бомба, адска бомба. Ама не за тях, а за съседите на Афганистан. А вие сте прави, в съседство е Средна Азия, която е зона на влияние на Русия, Китай, Иран. И те фактически това направиха. Още повече ние говорим талибани, ама дайте се разберем. Една голяма част от така наречени талибани, това са европейци, това са американци, това са араби, т.е. не са афганистанци. Една голяма част от тях са агенти на ЦРУ-то и ние не знаем от какво ще направят тия талибани. И аз си решите, че тръгна да напада, да кажем, Иран. Ма чакайте, бе, цялата армия, която Съединените щати обучаваха и която беше над 200 000 души. Мина към талибаните. С цялото оръжие. Цялото оръжие. Те там оставяха оръжие, извинявам се, на 85
милиарда. Това е по техни данни. Да, да, така е, да. 85 милиарда оръжие, извинявам се. Ние тук платихме някакви самолети за 3 милиарда и нещо. Бе, що не ни подариха, бе? Лева, а не са за долари. Да, що не ни, що да. Не ни подариха на нас нещо такова? Безпредага да ни подарят, не сме съюзници. Да не говорим, че не подариха на времето на Египет. 25 F-16 подариха. Дано се окажете прав и Путин, всъщност, неговата сметка да бъде да оказва натиск, за да прокара на своите интереси и интересите да, на Руската федерация. Да, червени линии, той казва. Украина, ние няма да позволим Украина да бъде член на НАТО. Защото това. Ако тръгне на война, Украина ще съпротивлява и там щът и не щът тези от Европата, ще трябва, ако не директно с войски, по друг начин да се намесят. Пък ние сме много на фронтовата линия. Вижте сега, въпросът е, че щатите... Много неприятно сме. Дайте, това е страшно в интереса на щатите. И аз си представете славяни със славяни да се бият. Боже мой! Това е мечтата на американците. Това е мечтата на англосаксите. Да седнат да се бият славяни с славяни. И сега ще подскочим... Разбирате, украинци с руснаци. А кои са украинците и руснаци? Ми това са един народ, едно да кажете, че македонците не са българи. Това е друг въпрос, там има македонстващи елементи, които нали твърдат, че нямат нищо общо с българите. Македонстващите елементи там са 95% от народонаселението. Моля ви се. Да не влизаме в тази тема. Няма да влизаме в тази тема, но не е съвсем така. Аз съм бил в Македония и трябва да ви кажа, че съм чувал и други разговори, нали, като ма видате и знаят, че съм българин. Добре. Да прескочим от другата страна на евразийския континент, обаче, където, как го беше казал Наполеон на времето, за това е китайче, когато той се буди, не се казва, че да. Един, тук на другия края на евразийския континент спи един гигант, когато той се събуди, света ще потръпне. Нещо такова беше. Цитирам го неточно. Китай. Новата глобална сила. Така е. Когато професор Стефанов обаче се появи нова глобална сила, и така е било в историята, винаги до сега, винаги възниква напрежение. Обикновено това напрежение се разрешава с война. И тук да отворим темата, ще ви помоля, вие точно като познавач на Далечен изток, да кажете. Сега в момента войната е по-скоро икономическа, хибридна. Хибридна война, защото тя се води с технологически, дипломатически, информационно-пропагандни средства и така нататък, и така нататък. Търговска война има. Назрява ли обаче опасност от гореща война между новия хегемон и неговите съюзници, а Русия се очертава като негов съюзник, и Съединените щати, стария хегемон, с неговите съюзници? Вижте сега, аз ще ви кажа така. Вие казвате, дойде нова геополитическа сила. Не е дошла нова геополитическа. Върна се стара геополитическа сила. Китай, разберете. Тук не споря, да, така е. Да, Китай да. Фактически с Индия, от преди да се казва новата ера, до фактически Индия, до падането, дето се казва, под британско колониално владичество, а Китай до опиумните войни, това са най-големите икономики в света. Тоест някъде до 18-ти, началото на 19-ти век. Да, просто тия страни почват да се връщат там, където им е местото. Добре. И забележете, това са страни, които обаче са интровертни, т.е. те не са толкова експанзионистични. И там даже да има експанзия, тя е мирна експанзия. Ето ви пример. Новия път на Куприната. А то е стария път на Куприната. Често да се казва, това е най-големият мирен проект на древността и на средновековието. Най-големият мирен проект, това е пътя на Куприната. Фактически, по които, и вие знаете, всички искат да сменят, да се казва, да купуват какво? Куприна, чай, порцелан, подправките, нали, там индийските и така нататък, от Малукските острови, от Индонезия и така нататък. Това е, да се казва. Тоест, техната експанзия е търговска, тя не е военна експанзия. Професоре, това са страни, които никога не си имали Стефанов, военна експанзия. Добре, ма нали знаете колко много войни пък са се водили за овладяването на ключови елементи от този търговски път? Той е мирен, ама някой иска да владее ключови райони от него, за да прибира парсата, разбира се. Така е, и вие знаете кой го спира, той е по стария път на Куприната. Спира го, да речем, Османската империя и Тимур. Те го спират, нали? И затова се налага великите географски открития. Тоест да търсят за какво, къде тръгва Колумб? Да търси нов търси път към Индия. Индия, да, Индия. Така, разбирате, това е цялата работа. Търси нов път към Индия. Сега обаче Китай и Индия са съперници в момента. И там е сложна ситуацията. И аз ви казвам защо е сложна. Примерно, до сега поне тези сили, които са, значи, Руската федерация и Китай, те говорят за многополярен свят. Един свят, където няма да има една сила, а ще има детска различни региони, така да кажа, многополярен свят. Индия е също заинтересована в многополярен свят, защото в един многополярен свят Индия ще бъде един от центровете на сила. И един от големите фактори. Една от великите сили. Да, една от великите сили. Това ще бъде Индия. И тя е заинтересована от една такава ситуация. Но от друга страна, в регионален, та даже и в глобален план, все повече и повече тя се сблъсква и с Китай. И ето тук е въпросът за балансите.
Ето тук, да речем, ето погледнете даже, при всичките това, което сътрудничество, което имат стратегическо сътрудничество, даже стратегическо партньорство, вече с елементи на съюз на стратегически между Русия и Китай, погледнете, да, Китай не е много добре с Индия, но Русия добре. Ето сега, значи, Нарендра Моди и Путин още веднъж потвърдиха, че те са приятели. Те са приятелски страни. Това е смисълта ми. Разбирате, ще има една сложна сила, така да се каже, система на баланс, където вие ще балансирате... Това не прилича ли малко на ситуацията в Европа? Но тя тогава Европа на практика е дърпала конците на целия свят. Да, на целия след свят. Наполеоновите войни. Да, горе-долу такава ще бъде ситуация. Играта между великите сили... Играта между великите сили, която, да речем, ще бъде докато щатите са твърдо за еднополярен свят. Това, което сега наблюдаваме, нали, американската политика, тя иска да се върне онова мечтано време, след разпада на Съветския съюз, когато се говореше, че, както Френсис Фукуяма беше заявил, края на историята, 21 век, значи век на щатите и така нататък, и така нататък, тя не мечтае за това време, но според мен това време вече отлетя. Минаваме вече към друго време. Мислите ли, че сериозните американски анализатори, сериозните им политици на ТЛЖ, не си дават отдавна сметка, че времето е минало, но просто се опитват да играят играта така, че те да останат като най-мощната сила от многото сили? Ами вижте сега, това е цялата работа, после вижте сега. Те знаят, че всеки една от тези страни, които са големите, нали, и Русия, и Китай, си имат и слаби места. И те се опитват по тези слаби места да играят. А че имат слаби места, това е безспорно. Ако може да мине, ще мине. Ако ударят, защото вижте сега, те го имат и този опит положителни. Вие сте... Помните, да. Имаше двуполюсен свят, нали, двуполярен. Съветски съюз и щатите. Големи сили. И двата големи блока, да. Да. И какво стана, Съветски съюз се разпадна. Защо пък да не повторят? Вие сте японист. Къде е мястото на Япония в цялата тази игра? И там е много сложно. И се ви казва, защо е сложно. Значи, Япония, дето се казва, от както тръгва, нали, след Мейджи Шин, тя се опитва да се еманципира, да бъде самостоятелен полюс на сила. При което, естествено, тя разбира, че просто японския архипелаг не е достатъчен, няма достатъчно ресурси за това нещо. Да. И затова тя се опитва да отиде на Матарик и да създаде на този Матарик, така да се казва, азиатския материк, Китай и така нататък, да се създаде, дето се казва, нова, още една Япония, нали, на базата така на тези ресурси. Но Втората световна война яде голям бой. И но сега... яде бой, дето се казва, и постана от подчинението на щатите. Тя още е под подчинението на щатите. Вижте сега, това е както и е с Германия. Знаете за канцлер акт. Каквото ще да се говорим и за мен, това е слабостта на Европейския съюз. Т.е. затова не може да бъде самостоятелен геополитически фактор, защото най-силната страна на Европейския съюз. Извинявам се, всеки нов канцлер, сега той е нови, ако не е вече ходил там да подпише, ще отиде да подпише канцлер акт, по който канцлер акт преди всичко трябва да се уважават американските интереси. Това е. Япония не обявил, че има. Някой твърда, че тази история за канцлер акт е просто градска легенда. О, никаква градска легенда. Там, извинявам се, шефа на австрийското разузнаване ги пусна тия неща. Аз не смятам, че той така си името си дете, така ще го така. И още един въпрос. Значи... Не, самото поведение на Германия. После, извинявам се, там има бази. Щом има чужди бази на твоята земя, какво има да говорим? Така и в Япония. Тоест, те са подчинени страни. Разбирате ли? Да, Япония, дете, така, опита да направи един скок. Имате преди това беше фактически 90-те години. Япония се опита да направи йенова зона. Тоест, зона, където няма да работи долар, а ще работи йената. Това трябваше да бъде Япония, нали, като център на зоната и страните от Югоизточна Азия, които не са малка сила. И днес, да речем, те са една от най-динамичните сили в света. Но не стана. Американците не им позволиха. Удариха ги, яко ги удариха. Ето тая депресия. Тоест, в такъв случай, къде ще играе Япония? Тя се опитва да се еманципира от щатите, но в същото време не се ли страхува повече от Китай? Сега тя се страхува от Китай. Тя се опитва да се казва да се... Тя, за сега тя върви точно в фарватера на американската политика. Тя не се отклонява. Ясно. И на йота. Тъй като много не напредна времето. Но повтарям, ако се измени баланса на сили, ще видим какво ще става. Mm-hmm. Още повече тя може да се окаже също заинтересована от многополярен свят. И аз ще ви кажа защо. Защото те много добре сътрудничат с Индия. За да сте центърна сила, трябва да имате поне един пазар от 300-400 милиона. Япония няма как да го има този пазар. Става да има технологическа зона да има собствена. Но тя може да го получи с Индия. Индия ги няма тия технологии, Япония ги има. И там да направят, дето се казва, един тандем, при който дето се казва да бъде самостоятелен. Последен въпрос с молба за много кратък отговор, тъй като наистина времето ни свърши една минутка до края. Съюза на Русия с Китай, в който Русия отначало смяташе, че играе ролята на по-силна. Да, имат повече ядрени ракети си още и така нататък. Но сега все повече започна да се усеща в ролята на по-малкото братче.
Е ли е възможно в някакъв момент руският елит да започне да разиграва двойна и тройна игра с възможност? Бе, ние сме с Китай, обаче пък може да се обърнем към щатите, ако се налага. Както на времето беше разиграна китайската карта, помните? Китай беше съюзник на Съветския съюз, но се отцепи, стана съюзник на Америка. Комунистически Китай, това по времето на Мао Цзедун още. Да, още по времето на Мао Цзедун, там започна с така наречената пинг-понгова дипломация. Та възможно ли е Русия да изиграе някаква подобна игра, усещайки колко могъщ става сегашния съюзник? А пък той е на границите, те имат 5000 км граница или нещо подобно. Да, те са най-голяма дългата граница. Така. Най-дългата сухопътна граница има Китай-Русия. Сега, вижте един такъв момент. Защо трябва да се обръща към щатите, между другото? Има достатъчно други страни, с които тя може да балансира китайската сила. И аз веднага ще ви кажа. Ето едната е Индия, другата, ако щете, е Виетнам. Защо пък не? Виетнам, извинявам се, 100 милиона. Виетнам е доказал, че може да се бие. Защото, извинявам се, в такива геополитически игри няма що да се лъжа. Основното е все пак военнополитическата сила. Русия има тая военнополитическа сила, но тя може да играе с други. Тоест, може да се има много други баланси, без тези баланси да са Съединените американски щати. Даже Европейския съюз. И за финал. Даже част от Европа. И за финал, като отговор на въпроса, да очакваме ли гореща война все пак скоро? Не. Аз мисля, че докато е Путин начало, там няма да има гореща война. Има много други ходове Путин. Преди да мине, да се казвам към гореща война. Много други ходове. Просто няма време да говорим за тях. Размахва се повече мускули. Китай показва огромни средства, отделя за въоръжаване. Мама, и той нещо не тръгва директно. Вижте, не иска да воюва. И той няма интерес от тази работа. Напротив, аз имам чувство, че някой го тласка, защото аз чета да преднем Foreign Affairs, получавам и го чета. Mm-hmm. Постоянно говорят, че той, значи, ако не нападне Тайван, той се чувства много такова, ще, деца казва, ще загуби лице сред китайските народ, сред компартии, така нататък. Като че ли някой има интерес там пак да се бият китайци с китайци? За кого на Си Цзинпин? Най-големият търговски партньор на Тайван се нарича Китай. Китайска народна република. Професор Нако Стефанов в коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря, професор Стефанов. Много интересни теми, много теми нямаше как да... Да, нямаме време за тези много теми. Благодаря също. Всичко хубаво.